Чакай се. Здравейте хора, днес ще снимаме Майнкрафт с един мой приятел. Кажи. Здравейте. Днес ще снимаме на Survival. Не знам дали ще стане, на мен ме билд 4, на теб те 6, не знам дали ще стане. Ще видим, ако не стане. Ще игра съм. Няма да стане, май. Няма да стане. Да, не става. Значи ще игра сам. Играй сам. Аз ще изтегля много. Ще играя пак с трима приятели. Аз ще се изтегля сега, най-новото. И той ще влезне. Не, обърках. Да, и така. Добре, и давайте. Аз ще я теглям. О, че е гробище, гледай, гробище. Гробище. Тук се спалват зомбита. Хо. Аз трябва да го изкопая. Няма как. Имаме 3 чеката. Здравейте от мен. Дойде още един приятел. Стегли ли си? Не. Ние стеглихме от Аптоид, иначе на мен ми е купена версия. Но пък не мога много чакане. Било 6. Не знах, че ще излезне така версия. Преди един ден излезна. Копая гроба. Хо. Колко? Стегли ли си или още не ти е завършил Аптоиде? Не. Не ти е завършил Аптоиде. Не ми става нещо, чакай се. Как така не ти става? Не му става на човека. Хеми. Трябва му стане. Може да намериш спаунер като тези. Знам. Дома? Но да намериш то. Добре, аз ще си направя лопата. Здравейте, пак се върнахме, имаше един малък проблем. Нека да убия тази кокошка, че ме дразни. Дразни ли тъй, Вайло? Да. Много ли? Много. Добре. О, вълчице! Я не ми пибай овцата, бе! Хатка, уби ме! Айде! Джило! Айде, убих я! Ей! Но тъжна вест за вълка. Гъбите вземи. Хора, ако видите гъба на дърво, значи Херобрайн ви е в света. Да, така е. Или ако видите дърво в пещера. И това значи, че Херобрайн ви е в света. Или гъби в пещерата. Не, гъби в пещера се среща. Да. Дори в истинския живот. Затова, че ако видите гъба на дърво или дърво в пещера, това значи, че Херобрайн ви е в света и почвайте да взимате мерки, защото започвайте да взимате мерки, защото той е опасен. Ко не знаете. Ко не знаете. Добре, че хора. За съжаление, нашия приятел един не се тръгва. Ще игра мач. Здравейте! Имаме много големи проблеми. Но при Херобрайн няма отърване от него. Стъкно да го убиете.
И то Здравейте, хора, днес ще снимаме на Майнкрафт. Ама ти си продължаваш стария клип. Знам. Да. Както Да. казва, Да. тъкмо да убите Херобрайн Да. и то... Да. Връщаме се. Тук трябваше да свършим малко работа. Нямах работа и за това се забавих. Но намери тикви. Сега си обясни за Херобрайн. Спокойно. Обясни си. Както казвах, от Херобрайн няма оттърване. Щом го убиете, той изчезва и ви се изписва в инвентара. Не в инвентара, там където... Чата. В чата. Ви се изписва на английски, разбира се. Това е направен за английски. Ви се изписва, ще се върна пак. А когато се скриете под водата, той ви изписва къде се скриш. Село, човек, село, гледай. Намерих село, хора. Бързай! Що? Защото искам да видя какво има в ковачницата. Но пък го правиш това. И ето го!